Здравейте! Вие ли сте отшелникът? Аз съм отшелник. А може ли задам няколко въпроса за независимата ни телевизия? Всъщност. Я пътя. Чакайте! Внимай, тук има мини. Има мини. Фак. Ще гръмнеш. Ела насам. Окей. Какво мислите за корпорацията? Всъщност никой не ме интересува. Не ме интересува да оцеля. Окей. А приятел ли сте с мутантите? Кой пита? Никой. Oh!